Атка, атка. Атка, атка. Здравейте, пичове. Аз съм тука. Знаете. Ама не, Диана. Да, ама сме на топ. Аз не мисля, кой ще мит, така че... Да, тога е то. Между другото, да кажам с нея моите, като моя го откраднаха. И сега ще направя нов, по-скоро сега акаунт е един, който на един негов приятел, който разменам за 30 лева, обаче се вън като направя 20. Со, брат, ти... Момента върва с 60 FPS. Чай малко да дръпна клавиатурата на брат ми малко по-навътре, защото съм... А, брат, так му се махни. Мила! Да, не беше ли 35? Не, 36. Ами брат, 16 АП с руни и мастерита за мен е добре, защото съм 18 лево. Давай, оставай го, аз ще го убия. Да, от... Мака ти. Лагна ми, брат, лагна ми. Лагна ми, споко. Брат, ако не беше ударил миньона, щях го взема с кюто. Бягай, брат. Не флашвай, ако правиш, брат. Ще бегам. Аз ли бъдам? Кой трябва да бегам? Не аз. Ще го убим ли? Мастър е в този хаст. Не. Аз ще го убя. Няма, не! Абе, как? Как той ме уби? Как той ме уби? Майка ти, постоянка! Абе, мърки с ниве! Йочи ти го питай. Ай, той какво направи? Аз го дръпнах, брат, той ще използва скилто или таблото или някаква шима на мъзя и ми го спря. Ха-ха-ха! Това ще дали всичко твое. Аз чети дали беше малко както или не. Сигурно с някакво чети, тя ще дойде от питен. Това къде... Това къде ти скача ли, бе? Това е кюто. Айде, аз го оцелих, да знаеш, тук е. А, не, бил е другия. Чай си използвам пасивката! Брат, ставам 6 левел и ги размазвам. Помниш ли какво стана? Помниш ли какво стана в една игра вчера, е? Че?
Как ги размазах? Само да почне да бяга и гледай какво става. Ба, знаеш как лагваш? От мен ли лагваш толкова? Не знам, ама много лагваш. Лад, не си нали? Дано да ни лагва в клипа. Со, на мен първоначално там при мастера ми лагна. Къде щеш да мога? Как не го оцелих? Бато, какво става тук е? Но лагваш. Нямам мана, брат. Сега ли се сети да нямам мана? Беги. А, бегай, бегай, бегай. Знам. Убий го! Убий го е! Леко е, леко е. Няма убий, бе. Спокойно е. Ако ме скочи на турет, го убиваме, чули? Що си го използвам на тая страна? Ти беше ей тук, ти беше ей тук, брат ти беше ей там. В смисъл, ти се носи ей тук и ти го използва на тая страна, вместо на тая. Брат, ти не трябваше да се рекаваш точно, но... Со, сега мумото е, е 5 лево, вместо 4. Ако бях 6 лево, който е той, той се умира. Хоп! Ела. Ух! Фак! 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 Не знаеш, че той е тук? Не знаеш, че той е тук? Брат, а мумото си използва улта на миньоните. Макар че... Со... Да. Со, нямаше му смисъл. Абе бе, брат, виж на колко е. Дръпни го, дръпни го! Абе да ги убием. Защото трябва да станем 6 лево. Да, съм. Ако станеш, ако станем 6, ох, ги размазваме. Аз се спутам направо. А, аз с моя лут. Аз с моя лут знам, че им скачвам. Ако... Брат, ако аз нямам скачане, аз съм нищо. Аз просто... Мой лут скачането... Ние, минали, по-минали епизод или минали епизод, снимахме ли? Когато аз пак бях с Диана. Да, да, мисля. Ами друг... Кво става, брат? Кво става, брат? Ела, не! Давай! Остави ми го! Давай! Малко гъджа, но ай!
Как минутата видях, той има лард. Оле, брато, как взимам миньони? Чакай да бутнем турата! Не, той няма го бутнем, но поне му направим демидж. Ето сега излят миньоните и ние избягваме. О, то се телепортна. Хопа, хопа, лунка, хопа. Дори нямаш смисъл да се телепортва, той знае, че ще умре. Аха. Оле, брат, как му избяга? Чакай, не че регенерира уманата. Това, Муму, е сега ще умре, аз ти казвам. Чуваш ли някакво бръмчене, бе? Да. Малко, сори, ама... Майка ми сега се сече да чисти. Какво? Не е ли вярно? Не е ли вярно, че майка ми сега се сече да чисти? Как си толкова бързо е да нямаш бутуш? Да. Бутуш е ли? А, че си купила, малък. Аз съм... Хоп, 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 опа, опа! Брато, бягай, бе! Улт, улт! Нима! Майка ти шейба! Обърни се, не, не се обръщай. Просто бягай, брато. Бързам, бързам, бързам! Оле, момче! Ей, сега ще дойдат, да знаеш. Чакаш за нищо, е. Брат, сори, че се чува така, ама... Оле, той е овай от кут. Гледай сега, гледаш ли? Хоп, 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 хоп. О, чакай малко, е сега, изчакай малко. То, тук съм. Ама само как го убих. 3, 2, 1. Знам. Добре, не знай хора, че неща има. Давай, бутаме я. И бутаме и тоя? Мамо, смея, къде ще бягаш? Убий го ти! Еладе, еладе! Ай, още един път. И тая кула ще бутнем, нали? И какво като е там? Айде, излезде! Брато, не знам, а сега му дразни мастър. Ей, сега като дойдат миньоните, ще скочи на кулата и само да я махне щита. Чакай, бе, чакай. Това мастър ще го размажа. Само, той сега чака да дойди Амуното, за да може да ни скочи. Само. Това му е идеята. Това му е идеята. Защото то Амумото е танка. Затова той чака него. Само Амумото не направи нищо. Само където почна така, така. Ей, брат, сори. Само те не направят нищо. Могат да убият един, ама другия няма да могат. Сега трябва да се фокусират само по единия.
Те ни правят нищо по този начин. Те... Добре, те скочиха на теб, за да те убият. А, Тимото е на топа и след малко ще умре. Да, не знам, Ирелята е 1-2, така че Тимото може да изскочи. Ето от тук. Ето от тук, да. Ама той няма да изскочи, защото тъп. Ако и беше скочил... Да, той беше на малко, всъщност нямаше какво да направи. Айде да ги изчакаме тук в храстите. Айде да ги изчакаме така. Оле, те наистина са на бота, брат. Той, Тимото. Амумото. Ела на бот. Съл, та нищо ни прави. Та нещо тук. Оле, брат, Катерината е инфидната ли? 0-4! Фрикил, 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 фрикил. Колко? 913, как е тя? Мале, аз ще запия толкова тези. Ей, тя се обидва. Шбато, не можах да изкоча, защото ма слона. Хвалят ли, дамико, куда е сега? Да, той е не убивалец. Оле, не! Брат, човек при мен, майка ми почва да чисти, при теб майка ти ти звъни, какво статка е? Остави ми го! Добре, аз хъба плачам, мама, карай. Това вече е за мен. Не. Братле, виж ги тия, виж ги тия. Видя ли ги? Нуб. По един нуб за всеки знак. Ей, сега ако имах телепорт, това е трупа. Мисля, че това беше в прикуда, но... Може... Бих иначе... Хью... Значи първо я дръпнах, си дам го насипа, после Хью... И си използва хулка. Ама ти си спирал... Ти си спирал клипа. Да. Не знаеш, че всичко добре с това време се чуваше в моя клип. Ай, 30 минути скоро. Не, сега какво става, брат? Брат, никой не видях. Никой не видях. Стикаде! То за втори път ми взима кила! Давайте, дракон! Брат, никой не видях! Да се издевай! Нямам да взема кила. Добре, да, ще го убивам. Брат, и почна да бие мен. И почна да бие мен, но ясно. Но който го е започвам го взе. Да, но ясно, че започна да бие мен. Като му скочих. Де сега какво става? Има губи игра. Просто отказвам. Ама аз не. Аре бе, дай да бутнем кулата. О, трябваше! Брат, никой не видях. Никой не видях. Или... Брат! Оле, ако не бях на малко, то ще го разцепа двои. Размажи го е, брато! Размажи Тимото! Той е тука, Тимото е, брат! Скачай му е! Дърпай, бе! Луто е! Да, бе!
То е блато, не се е чувал за лут. Някой имаш и... Може да стане нещо. Може да убиш им. So, аз съм 8-4. Ама това ти има едно финито. А, не, не. Се чакай. So, би много голям да имаш това ти има. Сигурно, защото има хелти апе. So, да, сигурно. Сигурно. Не сигурно. Много сигурно. Не знам, а той сте твите е толкова слаб. Как го взе това ти има, не знам. Ш, брато, сега ще направя пента, нали? Клада бъде, ай. Воу, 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 воу. Чакай, бе, един по един, бе. Искам един по един. Чакай сега, остатка. Ако ми скачате един по един, става, но... Чак така не става. Е, бат, знаеш какъв лак изкарах? Е, лапе! Той е тука, той е тука. Фак, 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 фак! Ха, браво е! Бягай, бягай, бягай! Лут, уй! Лут! Трябваше да си пуснеш лута, защото ще... Ще това убиеш! Не знам, малко ми бяха скочени така двамка по двамка и накрая един шар го убия. Да, спираме ли по брати? Не, не го спирай. Що ти е? Що да го спираш? Не знам, а нашия твиститвейт би огромен деймидж. Чай, той какво си е купил? Апе, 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 доста апе. Аз съм си купил сега ни купиш, които са за апак. Окей. Okay. Само бой си вземеш Trinity Force, мисля. Това също ще е идея да си вземеш Trinity Force. Брат, много лагваше, едва ме двамата чувам. И аз ли съм така? Не. Е, окей. Okay. Това го разбирах. Разбирах, разбирах. Ако тия барони са... А, не. Чакай, чакай, сега ще любим. Сега ще любим, бър. Само чакам, кратка. Не, не, как си взе кила? После така, така. Как взимаш кила, бър? А, брато, сега ще... Ей! Ари, бе, няма да мога да се направя това. Ари, бе, наточете ги малко тук, е. Брато, сега що ми го взе, исках да направя трипл или квадра. Опа! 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 Чуваме ли се? Добре. Чакай малко. Ей, сега! Така, тук съм, да знаеш. Чакай, съживявам се. След малко. Не знаеш какво стана току-що. Микрофона на компютъра на брат ми, който е до моя компютър в момента, защото аз съм се преместил. Дръпнах му кабела отдолу и, без... и падна. Не те разбрах. Не те разбрах. Не те разбрах. А това добре, вече малко го разбрах. Ай, спри, мисля, че каза. Да. А, и това го чух. Да, стигам ли? Мисля. А, на бот ли ще ходим? Да, на топа. Аз чувам на бот. Ай, на топ. Добре. Ой, да, три, бот. На топ, са, на топ са трима, така че там ще отида. Ако ми свърчен се обърнеш и ги изби. Аз го вярвам. Да, ама тя е тъпа и е слаба, така че няма да мога. Брато, дай трипл, дай трипл! Йес!
Да, колата ли трябва бутна? Мога ли да скачам? Ма не мога да я бутна, брат. Не могаш, моби. Бей. А ще... Гледай, какво става с шето. Само я гледай. Shark of the King. Shark of the King. И ката ли сега? И ката ли това? Кажи ми. И ката ли това? Не, че има повече, няма го бия. Докато съм на толкова малко. Не знам, мога да се развивам повече от една игра. О, да, ако не шкилвате. Ама поне оставете малко кръв да му скоча и да го убивам. Става ли? Брат, оставете ми го, искам аз да го убия. Ей, ми това е втори дракон. Гъгъ, втори дракон. Ага, на бот. Брат, как му се рекалваш на толкова кръв? Всъщност, да. Майко, майко. Майко. Брат, но тази кръв тъй се смаля толкова бързо, че... Гледаш ли? Ари, бе, няма лядо ли? Исках аз. Аре, служете ларто е, да му скоча е, брат. What? Ако имах лайфстил, гледай какво става сега. Чакай, аз ще взема един предмет за лайфстил. Брат, аз ще взема един предмет за лайфстил, атак демидж или АП. Само трябва да намира. Това е? Да. Това ли дабл кил? Не, той по мастера се махна. Отиват с някъде. Ма не и за дракон. Чиват на бот. Аре бе, аре, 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 аре. Ааа, стига да е. Тък му щях да го бе... Тък му щях да направя една бейсик атака и гледа какво става. Сега ако сложа лард... What? What? Видя ли я? Видя ли я? Само аз ли я видях? Брат! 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 Ти базикаш ли се? Може ли? Така късва, нали? Шшш! Гледай, да, гледай, гледай. Тя кулата я уби. What? Не знам, а тая не прави никакъв демидж с това къде твърля. Тая игра, ако бим, ще имам 2700 мисля. И още скоро ще му да си купа
това. Ката, да. Псих. След това ще се бърнем за Пантеон. Всъщност... Тук плавам пари и мисля справо. Ти ще си го правиш. Само гледай как Ката умира, брат. И двете умират всъщност. Та пък какво показва Чучено там? Аз какво да направя Чучено там? Да, не знам дали ще направя, но и нали в поя, а там мисля, че аха, така не става. Чинчо, така не става. Чима е отишъл на някъде, ама аз няма влизаме и в този храст, защото може да я стане невидим, брат. Ти си първи, искам ти да влезеш. А да, ама той е невидим. Като стане невидим, не го виждаме. Сега знае, че сме го подминали, брат, се рекава. А, не, е тук. Тук са четиримката, брато. Не знам, аз съм махам. О, някой се обидя, не е всъщност... Да им скоча ли? Да ни им скоча. Ела, бе, ела тука. Остави я! Бран теб. Е, това е много яко про. Само ми го подава, репорт. Вау, те бе, ти си много добър, бе. Пускай! Брат, бейсик атаките ми бият повече, отколкото ти са утки. Това знаеш ли го? Глепва, брат. Хоп, хоп, хоп. А, това е нашата, брат. Папо си! Ай, ай, сега ще оставя един кил, ай, е. Само да не ме репортниш. Мисля, чака, брат. Брат, та, защо точно сега се сети да мини през това, бе? Хоп, хоп, айди. Айде, взимай го. Аз ти го оставих. Ти не го взе. Сними ми, аз какво да направя? Ама аз си го оставих. А, аз не бе! Сега това лети за кил. С един удар убивам един минион. Да. Ае! Е, поне и турата уби! Еми, като го, брат, като го дръпнеш, това не означава, че го убиеш. What? Той е какъв демиш, бе? Не го убих! Не знам, ма става, 27 става. Ай. Ти видя ли колко бързо убивам Алмумото? Аре, бе, дай да му помогнем на това. Соло, сега може да се каже, че на теб мод... Как аз го убих сега? Никой не ми хелпна и ми къснах. Хелпнах ти. Ама това беше лоша идея да ти хелпвам. Не знам, аз 4 айтема съм 584 АП. Сега ако отида там, амулото заби... А да, брат, ай сега върви малко с мен да ти дам килове. Ама ако няма, ако няма никой, да знаеш, ако няма никой с нас, ако има някой с нас, аз ще го взема. Ако не го вземеш.
Не знам аз. Чакай му да е. Ти не искаш кил. Ти си лошо момче. Как не го дръпна? Не знам. Брато, че има ти спай и такова. Чимо добра идея имидж само с гъбите. So, аз това сега го забелязах. Тяхното чимо. Ще прави само с гъбите. Не можах да изкоча, брат. Ти на мит ли си? Че ли си на мит? Вау! Вау! Не можете да убиете то ли, бе? Глей само как го убивам. Глеш! Юй, не можах. Flint and steel. Ама не знам. А то, ако му скочиш, си го изпроси и то е много яко. И не го убих аз. А тая тапачка заради нея ме убиха. Та ще се го изплъси, аз ще го кам. Та ще е прата приятелство и най-накрая ще е прата едно въз едно, брат. И преди да се е усечила, че едно въз едно ще го пусна. Хелт! Ти си по-голям танк от Амумото. И ми лагва много. В момента съм на 20-30 FPS. Да, е добре бе, добре бе. Знам, че се фукаш. И брато, и си 9-8-19. Макар, че да имам толкова много килове, аз имам 12 асиста. Барон, ама ако го вземете сега без мен, ще го убия. Вие няма го започнете без мен. Аре бе, скачи му, аз идвам. Айде, аз съм тука. Аре бе, скачи бе. Глей, кво става, глей, глей, кво става. Глей, кво става, глей, глей, кво става, глей, глей, кво става, бич. Аре бе, що не би и теб, бе? Наби му, един лут. Питаше ми го вземе. А мумо то умира, а мумо, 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 мумо. Само гледай какво става, гледай. Тая сам ще я убиш, нали? Да, браво, убия. 800 демидж. Само гледай какво става. Гледаш ли? Гледаш ли? Гледаш ли? Не. Топа, жабата я няма. Брат, аз ставаше пресуния с... Кой? Има някой тука. Наши е умрял. А, не. Никой не е умрял, всъщност. Брато, убиваме ли ги? Аре, брат, ще ги избиеш направо. Ако им скочиш, ги избиваш. Чакай, не бе! Не говори ли за сега? Не казах, че сега ще ги избиеш. Това как то цели? Идвам, брат. Идвам. Идвам. Чисно ли? Добре. Ми тъхмо му скочих. Ми брат, тъхмо му скочих. Аз не го виждаш. Аз не го виждах. Де? So, как да го виждам, като има храст? Че ако беше сложил лагът, щях да му скоча. Беше това малко и... Не, не, не. Има малко и имичко. А, не, не, не,
Без да го убия няма стане. Не знам, ма миньоните още се губят. Макар че и не с много демидж, миньоните го убиват. И гледай само какво стана. Пок, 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 пок. Ей, брато, не можах да я оцела. Да изскоча. Какво да е? Вау е. Вау е. Искам да станам 30 хила. Ей, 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 генг! А, не, пазима, бе! А! Що не му пази тая, бе, брат? Гледай, бяга като насрана. Тая си, ма, гледай, бяга като насрана. Брат, ще го убиш, той е като гумно. Направо. 242 килта ми и нещо. Еми да, точно. Той няма никакъв атак спит, няма никакъв демидж, има само хилт. Не, че точно сега ще го размажеш от бой направо. Сега ще скочи обаче. Не, убиваш го, убиваш го е. Не гледаш какъв демидж правиш, бе, брото. Правиш огромен демидж, ама... Чай две някакси. Кое бе? Нали? Тя и на мен направи така. Гледата като насрана и след това бяга като насрана. Е, за ако бях там, щях да те спаса и да направя трипл. Дори можеш да ти оставя някой кил. Ако бях там. Брато, само гледай какво става. Тук прави така, прави. Ще мина там, убивам чимото. Чимото те уби, нали? Чимото те уби, нали? И брат, то къде разбра, че съм тук и почна да бяга, брат. Знаеш колко те са ми запили? 30 хо-хо, аз съм дядо Коледа. Никога няма да правя повече такъв демидж, нали? Няма да правя, ще ги размазвам. Не, ще го правя този демидж, ако пак съм с... Глед, какво са, глеш. Само умира. И само като направя така, така. Кой лево си? Ти колко? Ей, не! Ей, сфака! 500 демидж, брато, ще го видиш на клипа. Едно голямо число 500 излезна. Не можах да изскоча, брато. Чай да убия поне инхиптора. Оле! Чак ми лагнал тоя демидж! И то базикам. Гледай! С всичките ми магийки колко демидж набих на мумото. Освен с ето, бе. Ето не съм го използвал. Видя ли колко демидж аз бил на мумито? Направо... И умря. Слизал, той не е умря от мен, защото Ашето беше там или там кой. А Ашето бие доста голям демидж. Аз, ей, сякак си купа тоя айтъм, ставам фул билд. Брат, аз сега ще ма чуеш ли? Да. Събирам пари и купувам последния айтъм за фул билд. Сега може да дръпнеш, можеш да дръпнеш това през стената и да го убиеш. Чакай. О, ще отмъстиш за мен, мерси. Айде.
Брато, отмъсти за мен. Аз съм отмъстител. Ти си от отмъстителите. Аз съм 27 кило, брато, искам да стана 30. Майкото само видях. Поставе. Брато, трябва да убием инхиптора на бот. Брато, идвам и ги убиваме. Чакай, не бе, не се връщай, бе. Изчакай, мога да дойда. Ей, сега ще убием това. Сега ще убием. Ти отивай. Чакай, чакай. Ти няма да мога ги убиеш, Иван. Не можах да го оцела, брато. You are alive. God bless you. Брато, къв демидж му наби тоя... Ние двамата с 300 фейт бим огромен демидж. Аз съм с 300 и едно атаки. Аре бе, почвай го е. Такива за сами ни хора, само да ми взимат балона. Аз съм фуби от брат. Аз съм фуби от... И сега ще кажа колко АП съм. 951 АП! 343. Брат, виж колко АП съм, виж колко АП съм. И погледни бе, молец са. Брат, много ще направя... Знаеш как се дразна? Брат, 951 АП. 15, 10, 20. Брато, погледни колко АП съм. Те пати на самите хора. Погледни колко АП съм, човек. Погледни колко АП съм само. И как аз съм най-малко миньони? Брат, ти имаш... Как имаш толкова миньони? Да, и аз се чудя как си толкова. Не можах да ги оцеля! Не можах да ги оцеля! Шш, брато, той е... Що ли имам толкова? Сигурно като съм мъртъв имам по-малко. Оле, брат, че чакате 40 минути, 40 секунди да се съживо. Чакайте тези ко... Ама аз така и не си купих бутуши. Не знаеш аз колко бия. Бях 951 АП, а сега съм 891. Защо? Защо 60 АП съм повече? Е, сега като се съживих, пак съм толкова. Чакай малко. А, ще сигурно, защото съм имал барон. Аз съм имал барон. Сигурно за това, наистина. Брат, би това, бе! Оле, не! Брато, идвам го... Идвам и го размазвам. И кво? И кво? Кво, демиш ще ми набичи, а? Ааа!
брат, бях 4 мата, не мога. Сега пак. Оле, не. А, тая игра, сега падаме, брат. Падаме. Сега ще паднем. Защото всичките сме с толкова много секунди умрели, а само Twisted Fate е жив. И сега нашите ще ръшнат ей това. И ще набият. Просто никой няма да се живи, докато набият. Е, гледай сега какво става. Twisted Fate, сега ако не ги убие двамата, ние сме гъджа. Аре бе, уби доле! Оле, паче на угла! И направи нещо както трябва. Бах ти човека. Защо? Иване, Soldier Setire, купих си еликсир. Гледаш ли? Не. Гледай е тук на това. Е, да, то няма за какво. Колко ден ще бе? Тук няма никой. Айде убием дракона. Я направете го пейте, бе. И не мога да му скоча. Аре, бе, как не бие мен, бе? Да, той не ми бие нищо, как... Тая ми взе барона и сега ми взима и дракона. Чакай, аз ще взема си... Не можах. Къде е мумото е? Да, там. Окей, сега ще го убия споко. Уоу, чакай бе, какво става тук е? Какво става, бе, бато? Но ясно, че ще го заби. А, добре, млък, не знам какво ти е забила. Да, не така знам. Общо са ми забили 4000. Да, добре. Ние сега сме гъджа, защото тия двамката си умират. Не, Twisted Fate няма да умре. Twisted Fate е добър. What? Оле, не, Twisted Fate е толкова слаб. Twisted Fate не е супер слаб. Ама е слаб! Не смей гъджа споко. Аз сега се съживявам. И ти си преди мен. Ама аз сега ще си купа еликсиров лач. Айде. Не ми дреми. Сега ще си купа еликсиров лач. Е, какво? И аз съм фул билд. Ти като си купиш еликсира, той веднагически се пуска. Ари бе, брато, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ари бе! Ето, купих си еликсиров лач. Добре бе, ще я паза, бе. А брато, ела на топ. Защото не знам дали ще мога ги убия. Биче сте. Еликсиров лач, the best.
But Elixir of Watch the best. Идваш ли? Чакай. Чакай, ту... Не, мерси, аз се махам. Elixir of Watch, Elixir of Watch. Идвай на мито, брат, няма танк. Еми, айде! Go-go! Go-go, Power Ranger! Слагай лот! Чакай, убивам го спокойно! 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 So... За какво е, брато? Релиош му там фелио да пунгира. Не знам дали Елексир в лачкът направи кил, пак му се връща в времето. Мислих, че това е Elixir of Watch, къде се превръща. Ала, това е Elixir of Watch, знаеш какво прави? Ей, следвам. Ала, да, че демидж. Сега сега ще кажа какво дава. So, this whip has internet attack damage at health from pills damage. Делът до чемпион скил енд... Да, бе. Ще го видиш. Аре, бе, почвай го. Той сега ще умре забързо. Горкия той. Чакай. Чакай малко. Чакай, аз искам да го убия. Малко да се рекалниш. Чуле? Не искам ти да убиваш. Не, няма да го убиеш. Со, имаш шанс, ама няма. Сега ще дойди. Добре, няма. Сега си взема ето е големия еликсир. Еликсир в Iron, нали? Ако най-много от тях ти лове, О, еликсир, това другия еликсир, къде си бях купил, ми дава плюс 40 ability power. So, и 15 бонус мана реген пер 5 секунди. Брата, ще стане 1 час. Какво ще стане 1 час, но ми пукай. Какво ми ще стане 1 час? И какво ще стане? Не е така, както се кажа. Чакай, бе, то ние не видяхме дали има някой БГ. Не, чакай. Ба. Чимото е написал там нещо си ба, отделно ба, и аз помислих, че е БГ. Чакай, а защо не си преместа зоната на едно? На 2. Аз даже не ги използвам, даже не знам, че това има някакъв ефект. Какво ли прави? Ей, не го използвам. Брато! Убивам! Оп! Аз още не съм си пуснал магийките и вече съм я убил, е. А, не, аз имам. Искал да дойде. Ако беше дошла, щях да я скоча.
Yes. Виж най-добрата идея на света. Ой, брато, колко съм добър да си пусна зонята. Не просто, това е професионализъм. Ти продам го душите, група няма идея за танк. Чай да си купа еликсиров айрон, че забравих. Право, продам си по душите. Какво си взема, да имаш или танк? Какво ти искаш? Аз ще взема данчо бомбо. Ми бравам теб. Айде, чай, аз колко апе имам? 897. Дай ми видео с Гарджа Мейнгл. Ако си направя по-яки руни, ще имам 1000 аперма. Баш пък за жалко. Аз сега ако си продам единия айтъм, който ми дава лайф стил, уоу, ако си го продам, мога да си купа един айтъм, който като убия някой ми дава такова. Ама еликсиров айтъм. Дайте да убия някой, бе. Искам да убия някой. Брато, не, не, не. Не, само не бутайте, бе. Некоса. Искам да стигна, бе. Това е да прегло си го, да няма се е харесал, коментирайте, абонирайте се, дайте лайк и аре, бъба. Бъба, ама аз няма го спирам.